Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, а денят е 20 февруари 2020 година. 22-20-20. Такава е датата. Четвъртък, извинявам се. И днес, точно в това предаване, няма да говорим за вчерашните нелепи, според мен, срамни сцени пред паметника на Апостола на свободата, където една група освирка български политици, които не им харесвали. Предпочитам да прескоча точно тази тема, защото мен ми се струва, че на това място и по този повод, независимо какви са ни политическите страсти, предпочитания, злободневие, това е просто недопустимо. Прескачаме темата наистина. Днес ще си говорим обаче с моите гости за туризма, за кризата, за кадри, за обучението на кадрите в туризма. А мои гости са Димчо Тодоров, председател на Българската асоциация на експертите в туризма, плюс Илия Иванов, бизнесмен, член на асоциацията на експертите в туризма. Здравейте, господа! Здравейте! Така, казах каква тема ще прескочим, затова нищо няма да ви питам по нея. Продължаваме си по темата, за която сме се оговорили, че ще така обсъждаме. Преди да започнем обаче за проблемите с кадрите, за тяхното обучение, нека да ви попитам нещо, което е много актуално в последната седмица. Сега, по предложение на Менда Стоянова и група депутати от ГЕРБ, парламентът прие едно изменение чрез друг закон, наистина. Едно изменение, с което фактически задължи хората, които отдават квартири, апартаменти на краткосрочен наем през интернет платформите от рода на Airbnb и други, да плащат курортна такса. И сега тук обаче имаше една бурна реакция. Аз мога да покажа няколко сайта само. Да видите какво пише. И последната поправка, Airbnb е приятел окончателно, вече ще се плаща и туристически данък. Его следващия сайт Менда Стоянова отново прокара поправки по втория начин. Пак се твърди нови данъци и удара дребния бизнес. Ето сега заглавието. ГЕРБ въведе данък нощувка на апартаментите, данък нощувка. Туристически данък. БНР, забележете, това е националното радио. Наемане онлайн апартаменти и стаи ще плаща данък като еднозвезден хотел. Сега аз ще се спра на текста на БНР, защото той като текст е най-коректен. Пропускаме заглавието. Защото в текста се обяснява следното нещо. Че не става дума за данък, който се въвежда с тази поправка, а за туристическа такса. И се е цитирана Менда Стоянова. Това не значи, че има въвеждане нова такса или данък. Явно има тотално неспазване на данъчното законодателство. Всички хора, които използват стаи, апартаменти за гости до този момент, са считали, че никакви туристически такси не важат за тях. Става дума за туристическа такса, която по принцип се начислява в сметката на туриста и към нощувката му и варира, забележете, от 20 стотинки до 1 лев на нощувка. Според решенията на Общинския съвет, тъй като това не се плаща към държавата, а се плаща към общината туристическа такса. И сега аз искам да ви попитам, господа, и двамата сте от туризма, от сферата на туризма. По какво тези хора, които по този начин отдават чрез интернет платформа, много по-модерно, се различават принципно от хората, които отдават, примерно бабата, която отдава по същия начин стая под наем през лятото в Приморско, в Китен, в Мичурин, в Царево. Да. По какво, че те не бива да плащат тая скромна туристическа такса? Аз не схванах. Ако вие схващате, обяснете ми. Ако трябва с бизнесмена да започнем, господин Иванов или Иванов. Значи аз ще ви кажа, че общо взето в морските курорти това няма да се отрази много тежко, тъй като почти всички, да не кажа всички, са регистрирани към общините. И, да кажем,
глобата, ако те хванат, че отдаваш стаи под найем, без да си... Независимо дали е по интернет или по друг начин. Да, да. Да. В морските общини въпросът е много ясен. Първоначалната глоба е не е малка, но не е много тежка. При второ нарушение вече става много солено и третото е 50 000 лева някъде. При трето нарушение. Което реално може да вземат апартамента за 50 000 лева. Това ще рефлектира по-скоро върху други общини, както е примерно София, където това е масово, нали, се използва. На морето по-малко. Там наистина от 20 стотинки до 1 лев има. Това е на базата на звездите, които съответния апартамент или къща за гости е получила от общината. Те си защитават и си плащат туристическата такса. Сега наистина това се представя като споделено. Споделена икономика, по-модерно се е кръстено, но наистина аз съм малко раздвоен в случая. Ако те си покриват само насъщните разходи, е едно. Ако те си декларират някаква печалба, като в своята данъчна декларация в края на годината, че имат някакъв приход. Извинете, господин Иванов, че ще ви прекъсна. А бабата от Царево не може ли да кажем? Аз, моето е споделена економика. Това е моята къща, аз си живея в пристройката, но понеже имам по-големи разходи, пък свободни стаи, през лятото отдавам 10 стаи под найем, споделена економика. Може, ако и дадат този... Тогава не трябва да плаща и тя. Да. Нещо... А, в случая... Утре някой с апарт хотелите ще каже същото. Апарт хотел в Слънчев бряг или където и да е там, нали знаете, казва, не работя като хотел, не ги отдавам под найем. Те са едни мои приятели. В 50 апартамента приятели от Русия, от цяла Русия, са отсядат периодично на всяка седмица нови. Значи, виждате ли, в цяла Европа този въпрос не е регламентиран. И ние в момента в нашата асоциация обмисляме да излезем с едно предложение, което да регламентира тази дейност в цяла Европа, не само в България. Наскоро разговаряхме с гръцкия министър на туризма. Там също имат спорове, също не е регламентиран този въпрос. И иска много по-сериозно да не стане така еднократно, на парче да се работи. Този въпрос, според мен, не би трябвало така спешно да се реши. А господин Тодоров, имаше едно съдебно решение на съда, мисля, че в Люксембург беше, ако не бъркам, европейски, който каза, че всъщност, за разлика от други такива електронни платформи, платформа от типа на Airbnb, те не отдават под найем. Те са просто само платформа за свързване. В този смисъл, в този закон няма някаква такса, която да трябва този оператор да плаща. Или... Да. Но пък има изискване към тези, които отдават. И пак говоря, не става дума господин Иванов да ми дойде на гости в София за две седмици инцидентно и да си поделим разходите, защото имам свободна стая в апартамента. Не. Става просто за хора, които отдават постоянно. Нали? Да. И по няколко жилища. Нали? Това е бизнес вече. Принципно въпросът опира до това и много правилно всички да плащат, когато получават. Тоест, когато извършват някаква търговска дейност. В което няма лошо, напротив, така би трябвало да е. От една страна. От друга, хората, които отдават квартири в някои страни, постепенно и у нас става така, стават много. Те реално конкурират туристическия бизнес, който работи на свето. Нали разбирате? Има хотели, има къщи за гости, има мотели и така нататък. Ако една група от хора или, да ги кажем, как? Собственици, нали така? Собственици не плащат, но същевременно станат достатъчно големи, като обем поемат от туристите, тогава тези, които плащат, имат разходи за хора, персонал и така нататък, къде отиват? И правилно, те са хората, които повдигнаха този въпрос. Добре, да. Аз веднага казвам, и миналия път, и по-рано говорихме така, ако си спомняте, би трябвало нормативната уредба да прави разлика между този, който отдава собственото си жилище, или то е едно, и този, който прави бизнес от това. Тоест, разбирам. Този, който има
няколко апартамента, дори има случаи, в които вече има хора, които сгради наемат, купуват и ги отдават, и това става въпрос. Е, парк хотелите по морето и не само по морето, в Банско и така нататък са така. Това си е вече чист бизнес, който ако не се вземе от него данък или някакви такси, ми той става по-силен от реалния бизнес и конкурира нелоялно тези хора, които са задължени по наредбата за категоризация да си платят всичко. Добре, за да приключим с това вмятане и коментар по приятите... Въпросът е, тук аз искам да кажа две думи. Да няма изключително много разпоредби, да няма категоризации, да няма бумащина, да няма... Категоризацията да има... не отпадна ли? Тръгнаха да я въвеждат, но те се отказаха. Да. И след това, като излезе и това решение на Люксембургския съд, фактически се разбра, че тези платформи, понеже нямат крайна, те не взимат пари, така или иначе, не са в търговския процес обхванати. Те са информационни платформи, които насочват хората и тук и там. И... Да, не получават някаква комисиона за това. Така, това е ясно. Нормално, да. Но парите отиват при собственика. Значи, те не определят цена. Това беше всъщност дефиницията на съда. Те не определят цена, не може да се счита за... Още един въпрос от личния ми от моя собствен пример. Значи, бях в нещо подобно последния път в Велико Търново. И тъй като платих кеш, издадоха се ми фактура, в която туристическата такса изрично си беше вписана. Значи има хора, които, въпреки че това го нямаше в закона, си го плащаха. Да. Предния път бях в Пловдив, но то беше къща за гости. Къщата за гости също си ми го бяха вписали хората, само че там ми го вписаха, тъй като пътих по електронен път. Там на разбивката ми излезе чат и туристическа такса и вече ще ви излъжа. В Търново май беше 80 стотинки, не съм запомнил. Там някъде. Да, общините какво са приели. Тоест, оказва се, че част от този бизнес го прави и без това. Да, ми то за това беше и спора преди това. Имайте предвид, че те казваха и така или иначе, всеки собственик, който търговски отдава своята площ, по-добре е да му се вземе, и това е решението, да му се вземе от общината директно. Но трябва да е простичко, да, просто, и да не даде кожи. Без сложни манипулации, без влизане на чиновници много, без участие на съседи и така или иначе. А, да, имаше друга свежа идея, 50% от съседите да са били подпишени, че са съгласни. Това става вече административна тежест, става бизнеса се утежнява. Така, става... И господин Иванов, да попитам като човек от бизнеса сега, ако някой до сега не е плащал, и говорим за това е на нощувка, на реална нощувка, не на свободно легло, не е плащал тая туристическа такса 80 стотинки, и е впише в клиента си, който дойде от Австрия, да кажем. Тук да разгледа Пловдив или София. Как мислите, австрийци ще се откаже ли, че ще му вземат още 40 евроцента? Не, австрийци няма да се откаже. Значи, тогава за какво говорим? Не, аз ще ви кажа. Значи, според мен, това е мое мнение. Ако вие имате един апартамент, в който отдавате 3 легла, примерно, инцидент. Нали? Може да се приеме да не се регистрирате и да нямате. Ага. Това да не важи за вас. Значи, може би, това е... Ясен регламент. Да има един регламент, че ако ти отдаваш собствено жилище, между другото казахте Австрия, там има подобно в друга област, в ресторантьорството има нещо подобно. Значи, ако си даваш собствения апартамент и си докараш някакъв минимален доход, нали, това да не се облага. И да се преме, че това е единствено споделена икономика. Но ако това да вече за теб става бизнес с 5, с 10, както казал господин Тодоров, да наймете и други апартаменти, и други жилища, тогава вече става бизнес и трябва да се регистрираш, но това става от общините. И това в самите общини, аз смятам, че това не е необходимо държавата да се намесва. Самите общини съвсем спокойно могат да си решат тези проблеми. Те са решени в повечето общини. Да. Аз ви казвам, че в морските общини изключително стриктно това е направено. И понеже аз съм най-добре запознат с община Несебър от морските, мога да ви кажа, че там е изключително ясно регламентирано. Там по-скоро хотелите създават да. Проблеми. И то те на едро. Да, и то на едро, а не да. Аз бабата съм, с един апартамент виждал, или една къща. Да. Аз самия съм виждал руснаци, които имат имот в Несебър, отиват и си го регистрират. И си го в общината съответно си правят регистрация на този имот, че ще бъде ползван. Да. Те всъщност тук в това приложение включваше и плащане на патентен данък за някой, който наистина ще се занимава с това постоянно. Плащане на патентен данък, което е... Къщата за гости. Да,
което наблюдава къщата за гости, и пак е улеснение. Да. Да. Но благодаря ви. Благодаря ви за този коментар, защото исках и аз, пък и зрителите да се ориентират, че в тая какофона е, която, нали, всички приказват, ма как налагат ни нови данъци, нещо, май не е точно така. Добре. Хайде сега преминем към... Да завърша. Всъщност, горе-долу стана това, което искаха в началото хората. Общината да вземе един туристически... една такса и тихомълком, без много чиновници, без разпоредби, така да се регламентира и този бизнес, ако мога да го кажа, или това настаняване, да бъде също регламентирано и да се плаща за него. Добре. Да започнем обаче по основната тема, за която се разбрахме, че ще говорим. Сега туризма. Няма да ви питам за общи данни в туризма, да, в смисъл колко туристи, пък как тече сега сезона, да, защото целта на този разговор е друга. Да си поговорим за един от основните проблеми на българския туризъм. Защото от ваши колеги в бранша знам, че основен проблем българския туризъм много отдавна не е туристическата база. Дори не е толкова сменещото се законодателство и изисквания, макар че той е проблем. Най-основният проблем е липсата на кадри, на достатъчно квалифицирани кадри, които пък от своя страна се отразява на качеството на туристическия продукт и оттам на целият туристически облик на България. И сега, имаме ли някакви данни, поне приблизителни, в сферата на туризма, колко кадри ни липсват в момента в България, какви кадри ни липсват, какъв процент от обучените наши кадри бягат в чужбина или избягаха в чужбина, поне приблизително, можем ли да кажем? Аз мисля, че никой до момента не прави такава статистика. Министерството не прави ли? Няма ли? Едва ли. Значи, това трябва да се проследят всички учебни заведения, които малко или много произвеждат някакви кадри, да се разделят, може би да се класифицират на управленски, изпълнителски и спомагателен персонал и тогава да се предприемат така едни обобщаващи данни. Аз лично не знам да има такава практика, но проблемът е много голям. Той не е очевиден, той е очеваден. Проблема е и с качеството на обучение на кадрите, за което ще говорим натам, но и за количеството. Количеството вече е изключително малко на кадрите. Буквално преди да дойда тук, проведах няколко разговори с наши хотелиери, които миналата година, така да се каже, на големи хотелски комплекси, свързаха двата края. Тази година са паникьосани, точната дума, какво ще стане. Паникьосани от това, първо, дали количествено ще набавят тази бройка, която малко или много обаче вече се появиха така фирми, които свързват потребителите, хотелиери, т.е. търсещите услуга и тези, които могат да предоставят от извън България, говорим тук, Молдова, Украина и така нататък, хора, които да дойдат и да работят просто. Сега вие в момента, тъй като сме в февруари месец и ми говорите за подготовката, вероятно говорите за подготовката за летния сезон. Ще пуснете ни кадри от лято, море, плаж, ресторанти, говорим, хотели. Говорим за подготовката, която малко или много и какво, е дори големи, важно. Т.е. по така елитна, да ги кажем, хотели, имат трудност. Точно елитна, да. Добре, господин Иванов, да включа и вас. Няма ли да опрем пак до следващия въпрос? Парите. Не им плащат достатъчно и за това. Разбира се, но не е само до парите. То просто няма кадри. И тук господин Тодоров е малко по-добре запознат, тъй като той преподава. Кадрите, които се подготвят в туризма, са много малко. В университети, в висши учебни заведения и вече на по-ниско ниво в професионалните гимназии по туризъм. Наскоро ние бяхме в Велинград и се оказа, че от Велинградската професионална гимназия по туризъм нито един от завършните не е останал във Велинград. Всички са изтеглени някъде. Чужбина? Дали в чужбина? Никой не знае. Ние нямаме поглед върху тези кадри, къде отиват. При положение, че Велинград наистина се развива много добре. Да, точно така. И че, между другото, там и цените не са толкова, т.е. биха могли да се позволят да плащат по-прилични заплати. Да, разговаряме с колега, който казва, нито един не е останал във Велинград от съответния випуск. И просто българската държава трябва наистина да вземе сериозни мерки и не само от тези професионални гимназии
от университетски курсове, а дори да се възстановят тези курсове, които бяха за сервитьори един или три месеца, за бармани 6 месеца, нали, както беше, за да може да се подготвят кадрите. Добре, но вижте каква база. Вижте какви хубави хотели, инвестира се, така нататък. Не е ли, не е наистина малко нелепа тази ситуация и се дайте държавата да даде. Държавата, извинявайте, но държавата сме всички ние. Защо държавата ще даде на хората, които са инвестирали и такива пари, да им даде? Не държавата да даде. Държавата да създаде регламент. Регламент. Значи, тя... Какъв регламент? Не искаме, не става въпрос държавата да даде пари. Става въпрос държавата да каже, че в заведение, примерно, еди каква си категория, не може да работи неквалифициран служител. Ама те неквалифициран не могат да намерят. Откъде ще го намерят този квалифициран? Значи неквалифициран ще бъде квалифициран. Нали? Значи, ние говорим... Да, а как ще го задържат? С по-добри заплати. И с договор, вероятно, след като съм те финансирал толкова, да, след като са инвестирали в него, може да сключат договор за 2-3 години с стимули за развитие, нали? Както някои вече предлагат. Вие ако започнете от най-ниското ниво, да кажем, почвате от долу, с възможност за развитие, всичко това може да бъде направено. Но ако ние си говорим, че държавата не може да направи регламент, просто не е така. Тя е длъжна да го направи. Иначе винаги ще си казвам, нямаме кадри, тези нямат интерес. Значи, вие сте направили едно прекрасно, един прекрасен хотел и вътре няма кой да работи. Всичко там е отврат. Затова, и като не желаете, защото, примерно, не разбирате от туризъм, но сте направили хотела, държавата трябва да ви каже, вие трябва да направите и следващата стъпка да си осигурите качество на обслужването. Така, знам, че господин Тодоров иска да каже нещо, но на мене ми се струва, че да, сега трябва да направим едно кратко прекъсване за кратките новини и ще продължим след това специално за обучението на кадрите, защото това, което ми казахте, никак не ме радва, че няма и желаещи. А на времето, само преди 15-20 години, се натискаха. И си спомням в Бургаския тох какво беше, нали? В Цурка в Бургата, той вече беше колеж по туризъм. Но прекъсваме за кратко и продължаваме разговора за кризата, за кадри в туризма и обучението на тези кадри, проблеми, решения, възможности. Гледайте ни. И така, продължаваме с темата за кризата за кадри в туризма, обучението на кадри, проблемите в това обучение. Господа, стигнахме до там, че в момента и не се подготвят достатъчно кадри, а там, където се подготвят, пък не се задържат в България. Каква е ситуацията всъщност? Аз бих искал тук да допълня колегата Иванов, с който от много години сме заедно завършили. Това ще стане и предмет на нашия разговор по-нататък. И да кажа, че не само държавата, наистина тя трябва да създаде нормативната рамка, нормативната уредба, която да не противоречи на пазарната, а напротив да я допълва, дори да изпреварва. Така, условията да са много добри, но самите собственици у нас трябва да променят менталитета към кадрите. Какво имам предвид? На една борса, не туристическа, а учебна борса, която се в нас е, така или иначе прави в някои учебни заведения или някои фирми идват, трябва да знаете, че там идват от германски хотели. Техни представители, които си набират персонал от тук, разбирате. А наши представители не винаги има. Мен няколко пъти са ми се обаждали от Софийския университет, доведи някои хотелиери и те да си изберат. Някой път е имал, друг път няма хора. Това е укор към бранша вече. Не към, да, към бранша. Аз казвам и към бранш. Но тук трябва и веднага да кажем, че ние не може да се състезаваме с големите страни. Стандарта на живот е по-висок там. Няма как средно да дадат много по-високи заплати. Със сигурност. Няма как да дадат. Дори с Чехия не можем. Аз пресни примери имам, но да не наблизаме в тази тема. Добре, тогава какъв е изхода? Изхода е туризма да става по-печеливш, държавата да става все по-добре икономически, общото ниво, като се дигне, заплатите, нали разбирате, стандарта на живот, като се дигне, господин, тогава и няма как. Господин Иванов, как става тя работа? Да. То магиосен кръг.
нямаш достатъчно добри кадри. Не говоря, нали, имаме си и добри хотели и така нататък. Но нямаш достатъчно добри кадри, имаш конкуренция с тези All Inclusive, натискаш цените надолу, натискаш заплатите. Да. Хората ти бягат и в същото време казваш, аз ще дигна, как ще стане тази работа? Значи, вижте сега, аз тук не искам да останат зрителите с впечатление, че аз държа държавата, да има много държава в бизнеса. Напротив, аз винаги съм бил за свободния пазар. Но, когато говоря, че държавата трябва да направи един регламент, ясен и точен, за да има рамка, както казва господин Тодоров, това е първата стъпка. И оттам вече ще започне да се надгражда. Вие, когато знаете, че не може да имате човек без съответната квалификация, вие ще си дадете, защото парите не са толкова много. Така. Дори да избягат тези хора, ще дойдат други. Защо не направим модела, който е наистина разработен в много страни и го правят и в Съединените щати, да кажем, в други страни. Хикс, там фирма Хикс или асоциация Хикс дава стипендии на ученик или студент в някаква специалност, обаче той подписва договор, че после ще работи 2 години, 3 години, нали, според при нея. И ако не работи тези години, там 2, 3, 5, колкото, нали, се полага за сумите, които са платени, дължи неустойка. И тая неустойка, нали, си е по съдебен ред и така нататък. Аз ще ви кажа много бързо и накратко, за да преминем към следващия въпрос, как се обучават. Искам да ви кажа, че някои са опитали така, но казват, регламента у нас не е достатъчен. И не може след това да ги осъдиш тези хора, да си вземеш парите. Това е единия проблем. Тоест няма такава нормативна рамка, която да го задължи след това да върне парите. Ако ги вземе през банка, това е друг въпрос вече. Но ако ги вземе от хотела, ресторанта, респективно фирмата, разбирате ли, те инвестират... Това е технология. Не е разработена. Кредит през банка, гарантирано. И някои са се опарили от това. От друга страна, съвсем незаинтересовани са хората. Напредвани времето. Да, да. За обучението на кадрите. Това, което ми казахте, че няма достатъчно кадри, които искат да се обучават, също ме изненада. Защо е така? Какво се обучава? Вижте, аз още от времето на министър Кунева някой прокара идеята, че във висшите училища нямало нужда от управленски кадри. Мисля, че това беше погрешно. И започна едно съкращение на бройките към университетите, които обучават туризъм. Наистина към туризма интереса не е вече такъв, какъвто към информационните технологии и някои други така специалности. Но все пак не би трябвало да се урязват и някои университети правилно така казват, защо ни намаляват постоянно бройките. Постоянно им се намаляват бройки. За сметка на изпълнителските кадри, които се подготвят, примерно, в гимназии, курсове и така нататък, които обаче и там няма толкова много. В контекста на преди предаването по Вайбър едни снимки, които аз веднага разпознах. Те са от бившия ЦУРГ в Бургас, колежа по туризъм, който сега е към университета Асен Златаров. Тук исках да говорим повече за това, за някои негативни практики, които са, така или иначе се наложиха. И тъй като ние двамата с колегата и още някои сме възпитаници на този ИМТ, Институт по международен туризъм, както тогава се казваше Алеко Константинов, бих искал да кажа, да споделя така с болка, малко или много, състоянието на това висше учебно заведение, което според мен неправилно, и това е единственият обективен фактор, беше прикрепен механично към университет професор доктор Асен Златаров, когато се укрупняваше така базата и малко или много вехети, знаете, тогава го преименуваха в университет. Да, стана университет. Да. И прикачиха... Добре, нали все пак самостоятелен колеж? Да, под университет. Да, колеж, колеж. Обаче там малко или много се загнездиха хора, които явно нямат управленски умения добри. И не само това. Някои така много негативни практики се практикуват там. Ние тук отидахме и видяхме с колегата и с някои други на какво ниво се намира базата след 15-20 години управление на почти едни и същи хора, които се преизбират в нарушение на закона, като едни гласуват на едно място, ту в колежа, ту в университета. Разбирате ли? Все едно вие да гласувате и в Пловдив, и в София, което е абсурдно. Тоест с различни управленски хватки тези хора докараха този прекрасен, уникален, бих казал, комплекс, който ние учехме, до положение,
хотела да е перманентно или много голяма част затворен, студентите, най-важното, студентите да не се обучават в хотела, да не работят. Студентите не работят и в ресторанта, който винаги е даден под наем. Студентите не работят в кафенето голямото, а имаше и още едно е закрито. И това е аргумент, който няма кой да ми го обори и да каже един от тях. Да дойде професор Митко, ректор на университета, да дойде чакайте малко, професор Братойко Приляров, който отдавна управлява там, няма как да ме убедят, че този голям уникален комплекс се използва по предназначение. И... Сега, господин Тодоров, да. За да сме наясно и да сме начисто, да не останем с някакви впечатления. Сега, вие не кандидатствахте ли за доцентура там? Да. Да няма някакъв личен мотив сега, значи, че вижте... не е било успешно, примерно. Аз не знам как е приключило. Да. Приключи така, както ми казаха от самото начало. Няма смисъл да кандидатстваш. Ние тук си имаме човек. Тогава възникна въпроса, сега, защо е конкурс, нали? Пак задавам въпроса. Да не би това да е някакво лично отношение? Вижте сега, лично отношение, значи конкурса премина миналата година. Състоянието на колежа ние го наблюдаваме много от отдавна. И в продължение на това, което вие ме питате, трябва да ви кажа, че за състоянието на колежа сме информирали не един министър. Продължете. Перманентно ние отиваме, при Танев сме ходили, при министър Танев, при Денков сме ходили, разбирате ли? Но положението на колежа под шапката на университет, професор доктор Асен Златаров, не просперира, напротив, запада прогресивно. И аз тук бих поставил така въпроса. Не може... Сега аз хора... ще предам този телефон на колегите и ще помоля да наберат ректора на университета Златаров, професор Магдалена Миткова, за да я питаме за какво става въпрос, защото аз, доколкото знам, сега в колежа се обучават в пъти по-малко студенти, отколкото на времето. Това е така. Обаче сега има назначен, т.е. избран. Нов ръководител на колежа. Така че ще ви помоля, колеги, имаме още 10 минути, наберете и когато имаме връзка с нея, нека да се свържем. Аз много се радвам, че професор Миткова, с която се познаваме така добре и дори започнахме някаква работа. Аз извинявам, опитах се да чиста, да не би да има някакъв личен мотив. Иначе по принцип говорете, По принцип става въпрос за това, че базата запада. На нас ни е много болно, които работихме и влязахме вътре и видяхме състоянието, не един път и два пъти, на така неща, които не би трябвало да са такива. Във всички други държавни университети смениха поне дограмата, смениха поне чиновете, поне столовете, разбирате ли? Да не говорим за практиката, която е абсурдна при такъв добър комплекс, уникален, разбирате ли, от европейски и световен мащаб, студентите да не се обучават в хотел и ресторанта, а да са вкарани в бившите коридори, в които някога ние така преминавахме свободно. Ето това е най-голямата ми болка. Колкото за академичните, за този конкурс, аз също имам какво да кажа, но не дойдоха колеги, които малко или много също бяха потърпевши. Това е сега това, въпрос на друга тема. Това което виждаме, това ли са чинове вътре в... Това са чинове, които ние оставихме 70-те години, значи средата на 70-те години. Това не е добра, наистина. Там. И вижте и дограмата, вижте отвън. Аз бих попитал, нали, веднага след като се свържеме с... А тук табелката пише не работи. Зрителите няма как да го видят, ама... Просто не работи. Сезона, вярно, е зимен. През лятото поне дали работи? Надявам се, че да. Вижте какво работи. Базата е много... амортизирана. И това е нашия въпрос. И това е сравнението, което аз веднага ще кажа. Има няколко колежа и в България, и университета, които могат да служат за пример. Как тези хора, веднага бих задал на ръководството, почти несменяемо така, или ротационно, което се върти и управлява университета от 15 години поне, и нашите наблюдения са толкова, как доцент Радев от ВУМ Варна успя да разшири базата от нула да започне, да направи туристически агенции, в които да работят студенти, да направи ресторанти, в които да работят студенти,
А това уникално съоръжение, което беше просто предоставено за стопанисване и управление на университет професор доктор Асен Златаров, се управлява по този начин, за да стигне до едно положение, добре, което е незавидно. Дали имаме вече връзка на телефона? Имаме ли професор Миткова, дали се имаме на телефона? Да, на телефона. Здравейте. Здравейте, професор доктор Магдалена Миткова, ректор на университета, професор доктор Асен Златарски. Сега, тук в студиото са двама гости. Димчо Тодоров, председател на Българската асоциация на експертите в туризма, и Или Иванов, член на същата асоциация, на бизнесмен. Говорим си за обучението в туризма и току-що господин Тодоров така отправи доста критики към състоянието на материалната база на колежа, сравнявайки го с възможностите и потенциала. Доколкото знам, в момента има нов ръководител на колежа, нали така? Да. Кажете ми, много ви моля, какво е наистина реалното състояние и какви са ви намеренията, защото все аз съм бургазлия, вие знаете. Помня го цирка, какво представляваше, Център за усъвършенство на ръководни кадри. И наистина, въпреки че не съм негов възпитаник, и на мене ми е криво, ако е така. Така че слушам ви, вие сте. Разбира се, господин Тодоров го познавам. Той е възпитаник на нашия университет, на колежа. И се надявам, че милее за колежа и е така с добри чувства към него. Да, той между другото отнася... така и започна и изрази ги. Да, верно е, факт е, да. Що се отнася до развитието на материалната база на колежа, трябва да знаете, че ние сме държавен университет. Държавният университет има съответно бюджет, който идва към него за разпределение, и капиталови разходи, които могат да се ползват. Не малко пъти сме правили опити да обявяваме обществени поръчки за усъвършенстване материалната база на колежа, но два пъти те се провалиха. Просто нямаше кандидати. В момента ние сме се договорили вече с фонда за енергийна ефективност. Обявили сме обществената поръчка. Има фирма, която е спечелила обществената поръчка. И тук, вероятно, до 2 месеца ще започне и цяло санирането на колежа. Осигурили сме 1 300 000 лева. Знаете, за един държавен университет това не е никак малко, предвид бюджетите, които бяха през последните години рестриктивни. Тук последната година има светлина в тунела, защото бюджетът на университета е увеличен и не можем да се позволиме да започнем да усъвършенстваме материалната база на колежа по туризъм. Там имаме уникални кабинети, които са оборудвани. Не знам, господин Тодоров влизал ли е скоро в колежа, доколкото знам, той бил в колежа и е снимал в една зала, в която има поставени чинове за ремонт. Другите зали при нас в колежа са отремонтирани и са заключени. Преподавателите вземат от портиера ключ, влизат в залата, защото голяма част от тях са аклиматизирани също с климатици и съответно след това предават ключа долу. Добре, професор Миткова, аз имам един въпрос обаче. Сега, не е тайна, че напоследък интереса за обучение, висше образование в туризма не е толкова така висок, както беше едно време. И не е тайна също така, че студентите в колежа също са намалели. Как ще ги привлечете вие, а и новото ръководство на колежа, разбира се? Каква е идеята? Да, господин Иванов, да, така е. Преди 2 години на нас ни беше намален 2 пъти приема. Съответната... Административно ви беше намален? Да, административно е намален. Просто е намален държавния прием. Ние имаме държавен прием. Тази година имаме и определени студенти, които са срещу заплащане, които участват. И разбира се, броя на студентите при нас е занижен. А за да има интерес от страна на студентите към колежа, ние много добре знаем, че трябва да се подобрим материалната база. И аз ви казах какви усилия университета полага в последните години,
Що се отнася до хотела, в който те също могат да се провеждат своите практики, хотела работи всяка година от 1 май и тази година ми се струва, че работеше някъде до 15 октомври. Тази година с около 30% имаме увеличение на приходите от хотела. През летния сезон. Там имаше, там имаше сезон, и заведение, да, и ресторант, в който работеха с изпълнени студенти. Надявам се тази добра практика, ако е била прекъсната или намалена, да се възстанови, защото е, тя е чудесна практика. Студентите могат да провеждат своята практика в ресторанта. И това е едно от нашите условия, когато ние сключваме договор с хората, които стопанисват в момента ресторанта. На нас този ресторант не носи ежемесечно приход и съответно студентите могат да се провеждат практиката. Добре, благодаря ви, професор Миткова. Напрена ни много времето. Благодаря ви за тези разяснения. Аз наистина искрено желая там нещата да започнат да се развиват много по-бързо в много по-добра посока, защото, казах ви, бургазлия съм, ценно е това висше учебно заведение там, а и туризма ни плаче за подготвени кадри. Много ви благодаря, успех ви желая. Кампанията за набор на студенти е започнала или започва скоро. Да, започна, колегите проведат. Еми успех, успех ви желая. Добре. Приключваме. Благодаря ви. Благодаря ви. Приключваме разговора. Имаме 2 минутки. Значи аз за 2-те минути, които имам, бих искал да, така, да споделя и професор Миткова да чуе. Аз мисля, че там има управленско бесилие. Не може да имате такива заведения за хранене и хотел. Това го няма никъде. Отишъл съм в други страни. И студентите да не работят там, а да се наема външна фирма. Разбирате ли? Факта, че тези преподаватели учат студентите как да организират, това е висше учебно заведение. Тоест, те трябва да излезат подготвени да организират този бизнес. Разбирате ли? А всъщност се оказва, че тези, които им преподават, не могат да организират за тях. И чакайте сега, нали има ново ръководство вече? Ама много години минаха, извинявайте. Много години минаха. Хубаво, добре. Аз пак правя с оговорката, че не сте обиден заради доцентурата. Говорите по принцип. Значи, ние говорим и за тези практики, но явно няма да ни стигне времето. Трябваше да дойдат и други колежки, колеги наши, които да споделят така или иначе за академичната атмосфера, която е в университета за конкурсите, но това е друга тема вече. Една друга цяла голяма тема и тогава ще трябва да поканя и двете страни и да влезете наистина в дискусия, защото иначе се получава грозно. Оценявам критичния ви тон и доброто ви, нали, въздържано поведение и желание. Разбира се. Господин Иванов, за финал. Понеже аз не съм в академичните среди, като практик, да, по-скоро. Да. Аз смятам, че по-скоро тук ни опира до доцентурата и критичният тон на господин Тодоров, когато познавам от много години, че е винаги критичен и борбен. По-скоро това може би му е попречило за въпросната доцентура. Че той критикува. Знаете ли, кой ми се струва принципни позиции? Разбирам. Знаете на мен кой ми се струва най-важно от цялата тая начало на този разговор? Поставянето на акцент върху обучението в областта на туризма. Дали в конкретния случай с проблемите, които чухте, че и професор Миткова спомена, че са натрупали в миналото, по едни или други причини. Аз мога само да завърша, да ви кажа. Моето мнение, финал, обаче, тъй като пресрочваме времето. Да, тъй като съм възпитаник. Моето мнение е, че би трябвало студентите сами да управляват целият този бизнес, който не е никак лесен. Да започнат студентите с помощта на преподаватели, с специалисти. Значи вие имате подготовка и вие, когато завършвате последната година, вие трябва да сте готови. Много интересна тема, огромна нова отваряте. Ще говорим по нея. Благодаря ви, обаче времето не притиска. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че ни гледахте. Интересен диспут се получи накрая.